дали щеше толкова категорично да се бориш, ако не беше окъпана в това внимание. Аз съм си го заслужила да ми бъде дадено. Този случай ти не го заслужи, съжалявам. Леко да не се задавиш там, Елена. Сякаш ние другите просто сме там за украса ли, аз не знам вече. Това е постоянно. Елена и Валерия, Валерия и Елена. Остава сега, защо е седмика? Едва ли можем да си договорим на този въпрос? Всъщност мечтите се сбъдват. Ергенът. Тази вечер, 21 часа, BTV.